Юбилейната фланелка е заимствана от най-стария известен екип, с който е играл футболният отбор на Стара Загора през 20-те години на миналия век. Екипировката бе представена от футболистите Иво Иванов и Веселин Пенев. Мислим, че най-подходящото така за юбилея 100 години да се върнем към първата фланелка на нашия клуб. Тя е изцяло черна, по принцип, с бяла яка, един триъгълник бял и на ръкавите така наречен маншет, който е също бял. На фланелката, както и през целия следващ сезон, ще бъде използвана специалната емблема, която бе изработена по случай 100 годишнината на Берое. Първият екип за сезон 2016-2017 ще бъде представен през месец юли. Първият екип ще е пак зелен, също така ще е юбилеен, но ще го представим чак когато почне следващия сезон на първи официален матч на нашия клуб, да се надяваме за евротурнирите. Юбилейните фланелки ще бъдат пуснати в продажба от 7 май в официалния фен магазин на клуба.